soft to learn signs, wrapping you around my finger, gently touch, full of spell, blinding you into another, sneaking round, hunt and pray to find me another lover. Behind closed doors and empty space, we're in a secret love encounter. Здравейте, приятели! Аз съм Дан и днес ще си говорим за снимане на B-roll. Намирам се в Борисовата градина в момента и снимам от някъде 3 часа. В момента е 8:15, аз снимам тук от 5 часа. Получиха се доста яки кадри, обаче преди да ви покажа финалния секвенс, първо ще ви дам 5 съвета, с които да издигнете ваше B-roll до нови висоти. Първи ми съвет е да снимате на максимално много FPS. Идеята на това е за да можете после при обработката да направите видеото на slow motion. Има два стандарта. Единият е PAL, а другия е NTSC. Като PAL се използва в Европа, а NTSC се използва в Америка. Когато снимате на NTSC стандарта, разполагате с 24, 30, 60 и 120 FPS, а на PAL стандарта разполагате с 25, 50 и 100 FPS. Ние сме в Европа, аз снимам на PAL, всичките ми видеа в YouTube са на 25 FPS. Когато снимам на 100 FPS, мога да го забавя цели 4 пъти и това създава изключително бавно движение, изключително smooth кадър и B-roll-а става много як. Ето ви сега един пример как изглежда един B-roll на 25 FPS и как изглежда един B-roll на 100 FPS. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only pretending, we're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't we face it? Keep on paper chasing all these made up reasons. You're the only one for me. Pushing the past again, oh. You know my little triggers keep on triggering them all. I've had enough of this, oh. Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only pretending, we're only weak and lonely, and I think we both know it. Why can't we face it? Втори ми съвет е правилният подбор на музиката, защото музиката има огромно значение и огромно влияние върху финалния резултат и върху това как изглежда вашия B-roll, какво чувство предава, защото все пак идеята на всичко това не е просто да са едни готини кадри, а да предадете някакво действие, някаква история, някаква емоция, емоцията, която вие сте изпитали в момента, в който сте снимали. И няма как да го направите, ако примерно имате, както в случая, парк, Борисовата градина и сложите някаква метал музика отзад, някакво избухване, а то да са някакви спокойни кадри, как се разхождат хора, как е си, какво си, дървета, глупости и някакъв метал отзад. Това не се случва. Просто ето ви един пример с един същи B-roll, но различна музика. Третият ми съвет е да не снимате от едно място.
Нагледал съм се адски много на това. Аз лично правех тази грешка много в началото, особено на първите ми бироли. Снимах много трипод, много просто правях някакви движения. Дори да го снимате от ръка и да е естетично, пак е по-добре, отколкото да снимате от трипод. Важно е да има някакво движение, защото това създава синематик усещането за бирола. Защото ако е статично, то е скучно. Трябва да има някаква динамика в кадрите, за да бъдат интересни. Ето ви отново два секвенса, където просто разликата е, че единия е статичен, а другия динамичен. Четвъртия ми съвет след динамичното движение е плавното движение, защото вие може да ги направите хубави кадрите да са динамични, обаче ако се клатят навсякъде, ако ходите нормално, изглежда доста зле, защото просто клатен навсякъде не е много приятно, докато ако правите нинджа лоука, както се нарича, нали, нинджа ходене, т.е. да ходите плавно и да пристъпвате плавно, става много по-добре, много по-приятно за гледане и наистина ще си скефите много вие самите, когато после гледате бирола. Скоро ще качам боксинг точно на тази тема, където отварям един продукт, който ми помага точно за да обира това движение от ходенето. Мале, слънцето почти го няма вече. Тук нямам пример с бирол, обаче мога да ви покажа на едно място определено, където се измъчих доста, защото е на нагорнище и не успях много добре да го заснема. Петият ми и последен съвет към вас е да вкарвате последователност. Много е гадно, когато имате куп готини кадри, обаче няма никакъв смисъл в тях. Просто някакви яки кадри, някаква яка музика, хипер якото е, обаче кадрите са разхвърлени, хипер, никаква история, никаква последователност, никаква емоция, никакво усещане за цялото нещо. И вкарвайки тази история, тази последователност, става много по-добре. Мале, слънцето почти го няма вече. Ето ви отново два примера, като в единия няма последователност, а в другия има последователност. Приятели, това бяха 5-те ми съвета за това как да снимате по-як бирол, а сега нека видим какво сме направили с тях.
коментарите дали сте научили нещо от това видео, а ако B-roll ви е харесало и искате си направите ваш собствен, то аз ви предизвиквам да го направите, да го качите в тубата с този хаштаг и след време ще направя второ видео, в което ще ги разгледам и ще ги критикувам. Нещо много важно, което трябва да спомена. Този челлендж не е за хора с камери. Това е само за телефони. За идеята челленджа да е само за телефони се крие това, че напоследък и на мен и на всичките им приятели все повече и повече само ни казва, че и снимките, и видеята, и всичко, което снимаме е яко само единствено заради това, че имаме яка техника, а това изобщо не е така и искам да го докажа. И за да ви го докажа още сега, ще ви покажа същия бюро, който преди малко видяхте, обаче с телефон. Това дали една снимка ще стане хубава или едно видео ще стане яко, зависи само единствено от човека зад камерата. Само той е отговорен, а не самата камера. Мисля, че това беше перфектният пример за това. С нетърпение чакам да видя вашите видеа. Ето тук може да видите инстаграми, който е daniel.d.ilev. Също така втора ми профил, в който качвам before и after снимки, където също може да видите, че не само камерата прави всичко, а има и доста от самия човек. И едита не е прецакване или замазване, а начин да добавите емоция. Научете се най-накрая хората, които казвате, че едита е само от хората, които не могат да снимат или така нататък. Ако ви кефи да снимате с телефон и искате да апгрейднете себе си на следващото ниво, можете да закупите всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника от Photosynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моят хора, като не лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао! Махни се, тъпа муха. Мокни е, тъп куче. Мокни е, казах ти я мукнеш. Абе, замълчи. Мокни. Просто замълчи. Те не се бужат, но е. Сега се предай. Не знам, мисля, че не се бужат децата отзад. Абе, да си кротно. Можеш ли отиш да ги поможеш да поместят мората? Никаква разлика е така. Четвъртия съвет след динамичното движение е плавното движение. Защото вие когато ходите... Бе, мокни бе. И ти мокни. Просто ме удари това животно в ръката. И накрая един бирол без и един със стабилизация. Стабилизация, лоу. Почти го няма вече. На колко съм? Добре, значи. Няма да е лошо, ми видите очите, by the way, в това видео. Оу. Как? На колко е сега? Плюс 3. Плюс 3? Се получава яко само заради яката камера. И заради докажа, че... Because I want to end my video. I'm just okay. At the ending. Okay, no problem, yeah. Thank you. За ту... Не мога повярвам, че това свърши. Трябва да ви го покажа това. Съжалявам, сетвам таймлапс, не мога.